приказка ни разказва за смисъла на всяка пукнатина, на всеки недостатък, който имаме, и понякога ни трябва време, за да стигне до причината да го имаме. А всъщност, дали недостатъците не са подаръците, с които идваме на тази земя? Един човек всеки ден носил вода от близкия кладенец. Той имал две делви. Едната била безупречно здрава, а другата имала пукнатина, и когато напълвал делвите, докато се прибирал от дома, от пукната делва изтичала половината вода. Ходил човека до кладенеца всеки ден и винаги се прибирал с една пълна и с една полупразна делва с вода. Пукната делва много се срамува от това, че не му служи добре и че не може да съхрани цялата вода, докато здравата делва, тя се гордеела със себе си и със своя принос. Един ден пукната делва се обърнала към човека и казала: толкова се срамувам и съм виновна пред теб за това, че всеки ден разливам половината вода. Искам да ти се извиня за моето несъвършенство, защото ти се трудиш толкова много, а заради мен една част от усилията от твоя труд отиват на празно. Не прави прибързани заключения, отговорил човекът. Искам сега, когато тръгнем от кладенеца към дома ми, да наблюдаваш пътеката, по която минаваме всеки ден. Обърни внимание на тази страна, от която минаваш ти, и после ми кажи каква е разликата в края на пътя. Когато се прибрали, делвата казала: да, много странно, но наистина двете страни на пътеката изглеждат по много различен начин, но не виждам какво общо имам аз с това. От тази страна, от която те нося, аз посях семена, защото видях твоята пукнатина. И там сега растат приказно красиви, цветни, чудни цветя. И знаеш ли на кого е заслугата? Заслугата е изцяло твоя. Защото всеки ден с водата, която изтича през твоята пукнатина, ти ги поливаш и им даряваш живот. Тази красота, която всеки ден радва очите на всички минаващи пътеката. Тази красота, която краси моя дом, защото всеки ден в моя дом има свежи и красиви цветя. И заслугата се дължи на теб и на твоя недостатък. Всъщност, аз трябва да ти благодаря за това, че си точно такава, каквато си. Нека се спрем за малко на делвата. Тя всъщност какво е направена? Направена от глина. Смисълът на делвата не е в външния вид, нито в материала, в който е сътворена. Смисълът на всеки съд е в пространството, което създава вътре, и това, с което го изпълва. Пукнатините са изключително важни, защото те всъщност са вход за живот. Нека сега да се обърнем към себе си и да погледнем собствените си пукнатини с любов. Да ги изпълним със светлина и да ги благодарим, че ги имаме. Разбира се, към всяка приказка имам и въпроси към вас. Коя е вашата пукнатина? Всеки има нещо, което крие от света. Как
би се променил животът ви, ако спрете да се криете и започнете да използвате точно тази пукнатина. Виждаме ли цветята или само пукнатината на делвата? Склонени сме да съдим хората по техните недостатъци, пропускайки красотата, която те носят. Как би се случило, ако човекът беше поправил делата? Какво щеше да стане? Понякога поправянето на някого убива неговата уникалност. Как да различаваме дефектите, които трябва да лекуваме, от тези, които трябва всъщност да ценим? Кой е вашият цъфнал път? Замислили сте се за хората около вас? Има ли някой, когото смятате за труден и изчупен, на когото всъщност сте благодарни? Или но който без да знае прави деня ви още по-красив, само единствено с присъствието си? Има ли нещо в теб, което понякога те кара да се чувстваш пукнат, но всъщност помага на много други? Ако ви харесва това видео, не пропускайте да ни следвате и да споделяте приказката с хора, които може би имат нужда да чуят точно тези думи. Желая ви смелост. Благодаря ви. Пукнат